празнуваш? Защото не знаех. Тя се пазариме тук. Винаги носи сутиена ми е въпрос. Празнувам. Ма днеска няма да празнувам. С сутиен съм. Виж? Да, наистина си сутиен си. Обичам те! Няма значение. Един прозорец няма да ми видели. Празнувате ли? Имате ли майка дъщеря? Тя се нарича приложението горящ лев. Няма значение. Празнувате ли днес? Да се обърнем да ви празнуваме. И двете имате много големи гъди, са майките има по-големи гъди. Детно, предполагам, че за твоето принципно, това какво е размер? Ами, зависи. Има ли всяко затруднение? Сериозно, не съм имала. Аз съм викам, ама не да яжа. Аз съм да яжа, разбираш ли шлеп? Ти си със сутиен, защото ти позират панелките